Това е 15-16 или вече не помня кой шаран. Драги зрители. Не знам дали виждате красотата от среща. Удоволствието от аванса. Този е добър. Отиде на брега някъде тук. Ще ми оплете другата върица. Увадях го. Увадях го, добре. Хубаво напъвна. Добре, дай в другия край иди. Иди в другия край. Точно така, хубаво напъвна. Това е удоволствието. Сега вече трябва да отивам кипчето да валя. Напъва, много яко напъва. Спускам му малко. И пак го прибирам. Надявам се да се е изморил малко. Там не отивай. Другата върица е там. Така. Виждате перото, надявам се. Взе въздух вече. Такачка. Идвай, вземай го. Това е много хубаво, те дългите. Ами аз не съм те чул. Не се разбра, да. Да. Ами аз си взех 4, сигурно. Аз видях, че взех ги пускаш, другите. Да. Отдето запитах, ти викаш не. Не съм разбрал, човек. Ето, взимай го. Айде, до следващия път.